от нас Биляна и Йоана. Отвън са още Елиза и Борис. Ние сме горди, че посещаваме българското училище в Манхайм вече 9 години. И събития като днешното в неделя, Ден на Господ, са истинска радост за нас. Благодаря за гостоприемството, благодаря на лекторите за така информативната среща. Мен какво ме впечатли? Съвременния начин на представяне. Филм с лекция, с възможност за отговори от лекторите. Бихме се радвали на последващи такива и до нови срещи. Концепта на това прекрасно събитие много ме впечатли. Много смислено е децата да имат собствена група, в която по техния си начин и с техния си ритъм и темпо успяват да усвоят тези ценни знания по отношение на историята от държавата, където са техните корени всъщност. В същия този момент ние като родители можем спокойно да обърнем внимание на ценната информация, която ни бе предоставена. Благодарим за организацията. Аз съм Мария Костадинов, живея в Хайлброн и днес с голямо удоволствие и ентусиазъм дойдохме да посетим събитието в Манхайм. Кажи как се казваш? Бързо се представи. Как се казваш? Здравей! Не, там на камерата. Здравей, аз съм Крисиян И на колко години си? и съм на 11, значи тази година. Кой клас си в българското училище в Людвигсхафен? Четвърти. Четвърти клас. Аз се казвам Десислава Исаева, ние живеем в Людвигсхафен. Моя син е четвърти клас, както той самия каза, в училището, българското училище в Людвигсхафен. Какво много ми хареса от днешното представяне? Най-много ми хареса тогава, когато излезе момичето, което изпя българската песен. Ако искате ми вярвате, българската народна песен, ако искате ми вярвайте, аз наистина настръхнах. Ние сме далеч от родината си и за нас като българи е много важно да има такива представения, както също така и да има българско училище, в което децата ни да посещават. Далеч сме от родината си, но въпреки всичко държа аз като родител и като българка детето ми да изучава български език, да може да бъде грамотно, да може да пише, да може да чете и съответно да запазим българските традиции далеч от родината. Здравейте, искам да изкажа огромната благодарност на екипа на госпожа Светла Казакова и особено на доктор Горчев, който представи изключително интересни факти за българската история тук. Много ни хареса медийната подготовка, гледахме видеа директно от вблизка, успяхме да почерпим от познанията на доктор Горчев, който за нас се оказа, че е една ходеща библиотека. Следващия път бих препоръчал дори времето за въпроси да се удължи малко, защото наистина е една уникална възможност хората да научат нещо от историята на България, което е свързано по-скоро с факти, а не с изкривена истина, за което сме изключително благодарни, изключително впечатлени за високото ниво на събитието и за това може да го препоръчаме на всички, които имат желание да го видят следващата година. Бихме се радвали отново да посетите тук юго-западна Германия. Всичко хубаво